Парите, ще ги изкараш. здравето, Можеш да си го върнеш. времето обаче, Никога. Отвори си телефона и виж колко часа си изгубил в скролване в TikTok и в Instagram за изминалата седмица. не усещаш, но тихо живота ти се изплъзва с всеки изминал ден. Има една жестока истина. Единственото нещо, което не можем да си върнем на този свят и не можем да го вземем назаем, Е времето. Всеки един успешен човек вече е разбрал това. Затова те не се нагърбват с нещо, което не разбират или не знаят как се прави, а намират човек, който е специалист в това. И защо го правят? Защото ще им отнеме месеци наред, докато се научат да правят нещо. А тия месеци са много ценно време за тях. И чрез тези хора те печелят това време за себе си. Ако и ти си търсиш хора, които да ти спестят всички тези главоболия и тонове часове в управляването на социалните мрежи на бизнеса ти, свържи се с нас в коментарите или на лично съобщение. Ние ще бъдем на среща. Ареватио!